Vrindavan Dham ki jai, Bhagavad Dham ki jai, Ganga Mai ki jai, Yamuna Mai ki jai, Tulasi Devi ki jai, Bhakti Devi ki jai, Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. All glories to the Assembled. Hare Krishna. All glories to the Assembled. Hare Krishna. All glories to the Assembled devotees. All glories to Sri Guru and Gauranga. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimad Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Deve Gauravani Goswami Vishesha Shunyavadi Shri Krishna Chaitanya Shri Advaita Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we're reading from Srimad Bhagavatam, 4th canto, chapter 26. King Puranjan goes to the forest hunting. Text 9, translation purport by His Divine Grace Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Така че ще учим от Бхагаватам, 4-та песен, 26 глава, озаглавена Цар Пуранджана отива на лов. Текст 9, превод и пояснение от него Божествен милост, Бхактивиданта Свами Шрила Прабхупада. Татра нирбхина гатранам. Татра нирбхина гатранам. Читра ваджай шили мукхай. Читра ваджай шили мукхай. Viplavo bhut dukhitanam. Viplavo bhut dukhitanam. Dusaha karunatmanam. Dusaha karunatmanam. Tatra nirbhina gatranam. Tatra nirbhina gatranam. Chitra vajaya shili mukhai. Chitra vajay shili mukhai. Viplavo bhut dukhitanam. Viplavo bhut dukhitanam. Dusaha karunatmanam. Dusaha karunatmanam. Tatra nirbhinna gatranam. Tatra nirbhina gatranam. Chitra vajaya shili mukhai. Chitra vajay shili mukhai. Viplavo bhut dukhitanam. Viplavo bhut dukhitanam. Dusaha karunatmanam. Dusaha karunatmanam. Tatra nirbhina gatranam. Tatra nirbhinna gatranam. Chitra vajay shili mukhai. Chitra vajaya shili mukhai.
Viplavo bhut dukhitanam Viplavo bhutokhitanam Duhsaha karunatmanam Duksaha karunatmanam Tatra nirvina Old age. Tatra nirvina gatranam Tatra nirvina gatranam Chitra vijet shilimukhayi Shitra Vijay Simukhai Viplavo bhutdukhitanam Viplavo bhut-dukhitanam Duksaskaranatamanam Duksaha Atmanam. Okay, the old man. Tatra nirvina gatranam Tatra nirvina gatranam Chitra vijay shilimukhayi Chitra Vijay Simukhai Viplavo Dukhi. dukhi nama Viplavo bhut-dukhitanam Dusaha karunatmanam Duhasa karanatmanam Tatra nirvina gatranam Chitra Vijay Simukhai Viplavo bhut-dukhitanam Duksaha karunatmanam Tatra There. Tam Nirvina. Nirvina Being pierced. Pronizani Gatranam Whose bodies? Чието тела Chitra Vijay with variegated feathers. с разнообразно оперение Shili Mukai Simukhai by the arrows. от стрелите Viplava Viplava destruction. унищожение Abhut Абу was done. беше направено Dukhitanam Дукхитанам of the most aggrieved. на най-огорчените Дусаха Unbearable. непоносимо Karuna Atmanam. Каруна The Атманам persons who are very merciful. за хората, които са много състрадателни. Translation. When King Puranjana was hunting in this way, many animals within the forest lost their lives with great pain, being pierced by the sharp arrowheads. Upon seeing these devastating, ghastly activities performed by the king, all the people who were merciful by nature became very unhappy. Such merciful persons could not tolerate seeing all this killing. По време на ловуването на цар Пуранджана, много горски животни в страшни мъки се простиха с живота си, пронизани от острите царски стрели. Когато видяха унищожителните противни деяния на Пуранджана, всички състрадателни по сърце хора се почувстваха много нещастни. Те не бяха в състояние да гледат тези зверски убийства. When demoniac persons engage in animal killing
demigods or devotees of the Lord are very much afflicted by this killing. Пояснение. Полубоговете, преданните на Бога, изпитват голяма болка, когато демоничните личности убиват животни. Demoniac civilizations in this modern age maintain various types of slaughterhouses all over the world. Съвременната демонична цивилизация поддържа кланици по целия свят. Rascal swamis and yogis encourage foolish persons to go on eating flesh and killing animals, and at the same time continue their so-called meditation and mystical practices. Негодници, които се представят за свами и йоги, поощряват безумните хора да убиват животни и да ядат плътта им и същевременно се занимават с медитация и да следват практиката на мистицизма. All these affairs are ghastly, and a compassionate person, namely a devotee of the Lord, becomes very unhappy to see such a sight. Всичко това предизвиква истинско отвращение и един състрадателен човек, особено преодание на Бога, се чувства нещастен, като наблюдава подобни зрелища. The hunting process is also carried on in a different way, as we have already explained. Както вече говорихме, има различни видове лов. Hunting women, drinking different types of liquor, becoming intoxicated, killing animals and enjoying sex all serve as the basis of modern civilization. Цялата съвременна цивилизация се гради върху лова на жени, пиянството, наркоманията, убиването на животни и секса. Vaishnavas are unhappy to see such a situation in the world, and therefore they are very busy spreading this Krishna consciousness movement. Вайшнавите се чувстват нещастни, като гледат до какво положение е стигнал светът. Затова активно и всеотдайно разпространяват движението за Кришна съзнание. The devotees are pained to see the hunting and killing of animals in the forest, the wholesale slaughter of animals in the slaughterhouse, and the exploitation of young girls in brothels that function under different names as clubs and societies. Преданните изпитват болка, като виждаха хора да убиват животни в гората, как масово изтребват беззащитни създания в кланици и експлоатират младите момичета в публични домове, функциониращи под формата на клубове и дружества. The devotees are pained, being very much compassionate upon the killing of animals in sacrifice. The great sage Narada began his instructions to King Prachinabarhisha. Великият мъдрец Нарада започнал да получава цар Прачинавархишат. In these instructions, Narada Muni explained that devotees like him are very much afflicted by all the killing that goes on in human society. Именно защото бил преизпълнен с жалост към животните, които царът убивал в жертвеници церемонии. Наставленията си Нарада Муни разкрил каква болка изпитват преодарените. Not only are saintly persons afflicted by this killing, but even God himself is afflicted and therefore comes down in the incarnation of Lord Buddha. Тези убийства нараняват не само святите личности, но и самият Бог. Затова той идва в материалния свят, приел форма образа на Бог Буда. Jayadeva Goswami therefore sings Saraya Ridaya Darshita Pashu Ghatam. Simply to stop the killing of animals, Lord Buddha compassionately appeared. По този повод Джайадева Госвами пише: Буда милостиво се появил
с единствената цел да сложи край на убийствата на животни. Some rascals put forward the theory that an animal has no soul or is something like a dead stone. Някои негодници теоризират, че животните нямали душа, сякаш са безжизнени камъни. In this way, they rationalize that there is no sin in animal killing. Така, те се опитват да оправдаят греха, който човек върши като убива животни. Actually, animals are not dead stone, but the killers of animals are stone-hearted. Определено животните не са мъртви камъни, но сърцата на убийците им са каменни. Consequently, no reason or philosophy appeals to them. Затова тези хора остават глухи за доводите на разума и не се впечатляват от философски аргументи. They continue keeping slaughterhouses and killing animals in the forest. Те продължават да поддържат кланици, да избиват животните в гората. The conclusion is that one who does not care for the instructions of saintly persons like Narada and his disciplic succession surely falls into the category of nashta pragya and thus goes to hell. И така, като не зачита наставленията на святите личности като Нарада и преданодайните от неговата ученическа последователност, която спада към категорията на нашата прагя, и затова той неизбежно ще стигне до ада. So, translation again. When Puranjana was hunting in this way, many animals within the forest lost their lives with great pain, being pierced by the sharp arrowheads. Upon seeing these devastating, ghastly activities performed by the king, all the people who were merciful by nature became very unhappy. Such merciful persons could not tolerate seeing all this killing. Още веднъж превода. По време на ловуването на цар Поранджа на много горски животни в страшни мъки се простиха с живота си, пронизани от острите стрели на царя. Когато видяха унищожителните противни деяния на Поранджа, на всички състрадателни по сърце хора се почувстваха много нещастни. Те не бяха в състояние да гледат тези зверски убийства. So yes, ghastly activities, that is what is described in this verse. Let's see what the Sanskrit is. Такива жестоки дейности, описани в този стих. Нека да видим санскритските думи. Dusaha, unbearable. Actually, for one who has a little bit of sentiment, compassion means to be able to suffer with others when they see suffering. They cannot bear it. Дух сехатанам. Дух сеха означава непоносимо, което означава, че когато някой вижда как другите страдат, той изключително много страда и не може да го понесе това. And Prabhupada gives a story. He said he was personal witness in Calcutta. Шрила Прабхупада разказва една история, как той бил свидетел на една история в Калкута. He says that he calls him a hotel man, somebody who has a hotel or he's cooking for other people. Имал там един хотелиер и човек, който готви за другите хора. So there was the man and his child, his son, small boy, and the man took a chicken and cut off his head with a knife. И това, което станало, този хотелиер взел едно пиле,
една кокошка и отрязал главата с един нож. And the chicken was still flapping like this, without the head. И Шрила Прабхупада разказва как кокошката продължава да си движи крилете, но без глава. And the man was laughing И, because it looks funny. Somebody's flapping, no head. и този мъж, той се смеял, защото имало кокошка, която си движи крилете, пък няма глава. And the small boy was crying. А пък малкото момче е плачело. So, same situation, two different reactions depending on how is your heart. Like here it was said, stone-hearted. Една и съща ситуация, но в зависимост от съзнанието хората реагират по-различно. Както тук Шрила Прабхупада казва, хора с каменни сърца. So therefore the devotees, they're supposed to be compassionate. They can suffer when they see others suffer. Paradukha-dukhi. И затова преданните, те трябва да са състрадателни. Те страдат, когато някой друг страда. Това се нарича парадукха-дукхи. But nowadays, very rare that actually somebody is really merciful or compassionate. Но в днешно време е много рядко някой да видиш да е състрадателен и милостив. And as it is what it was explained, basically it's due to the ignorance that people think that animals don't have a soul. И както тук се обяснява, че основната причина е невежеството и затова хората мислят, че животните няма душа. But even if one, like the small boy, probably was not conscious that the chicken had a soul. И най-вероятно, even if you don't know there's no soul, there's a soul. Но дори и да не знаеш, както малкото дете, което не знаело най-вероятно, че кокошката има душа. But still, one sees some other living entity being in pain, one should feel that this is not right and not cause that situation. Но когато видиш друго живо същество да страда много и човек трябва да си помисли, това не е правилно и да е състрадателен. But today, in today's society, and since a long time, practically this sentiment is practically disappearing. Но в днешното общество тези чувства на практика изчезват. От много дълго време са изчезнали. Prabhupada talks about slaughterhouses. Шрила Прабхупада говори тук за кланици. Here we have King Puranjana, he goes to the forest hunting. That's not good. Тук имаме цар Пуранджана, който отива в гората да ловува, който определено не е добре. And he is killing the animals with arrows. И той убива животните с стрели. And it is said here that they lost their lives with great pain. И тук се казва, че те са загубили живота си в голяма болка. We have a similar situation with Mrigarhi, the hunter. When Narada Muni met him, he on his way saw animals half killed. И имаме подобен случай с Миграри, ловецът, когато Нарада Муни минал през една гора, видял как животните са наполовина мъртви. So they were also in great pain, obviously. If you're shot but you're not dead, then there's a lot of pain until you die. И те изпитвали много голяма болка. Защо? Защото те така били наранени, че били наполовина мъртви, и което означава, че си в много голяма болка, докато умреш. And so when Narada Muni pointed out that this is not good, at least you should kill them completely, the hunter was responding, well, that's what I learned. I don't, what's the problem? И Нарада Муни му казал, че поне ги уби на цяло.
защото да не продължават да страдат. И ловецът е отвърнал: но това е, което аз знам, така ме научиха. Къде е проблема? So here, and then he of course explained to him that, well, later on you're going to have big problems because all these animals will come and kill you. И той му обяснил, че по-нататък ще имаш голям проблем, защото всички тези животни, те ще трябва да те убиват. And Narada Muni will do the same thing here with King Prachinabarishat. He will also, actually, there's a painting in the Bhagavatam where the king is being attacked by all these animals he had killed before as a hunter. И тук Нарада Муни прави същото нещо с цар Прачинабархишат. Всъщност има такава картина в Бхагаватам, където се показва как всички животни, които цар е бил убит, го атакуват. So, but as we said, nowadays, this is just a few animals. A hunter, how many can they kill in one day? Тук говорим за няколко животни. Колко животни един ловец може да убие за един ден? Even expert hunter, you have to first find the animal. And normally they run away. So it's not so easy. Yeah. Дори опитните ловци, те прекарват доста време, докато намерят едно животно. Но дори да го намериш, то бяга. И така че дори ловеца той не може да убие толкова много животни. But when it's organized slaughter, like today in practically all countries of the world, I don't think there's any country, maybe Vatican, that doesn't have a slaughterhouse. It's called a country. Anyway, normally our countries definitely have some slaughterhouse. Но в днешно време има организирани кланници. Мисля, че във всички няма страна в този свят, където да няма организирани кланници. Може би Ватикана, но... It's Vatican State. It's not really a country, but officially it's... То не е точно страна, а то е... It's not Italy. It's Vatican. Води се отделна страна Ватикана, но то по-скоро не е точно. То е като град-държава. Anyway, but so every day in the world, what do you think? How many animals just on the land, not in the water, are being killed for slaughter? For Как food? мислите за храна? Колко животни се убиват на земята? Не питаме за водата. Във водата само на земята. Every single day. Всеки Божи ден. Не говорим за една година, а всеки ден. Estimate 200 million. 200 million. 200 милиона. That makes Всеки Божи ден. in a year 72,000 million. Който означава за една година 700... It's 72 billion, but that doesn't sound much. It's 72,000 million. Yes. 72 хиляди милиона животни, което означава 72 милиарда животни. That's a lot of living entities. Therefore, then now when there's a war, we are all surprised. I mean, wars are going on practically all the time. Now when there's a big one, we are surprised. The other ones are just going on and it's a part of life. И след това, като дойде голяма война, и всички са много изненадани. По принцип има разни войни, но не много големи и хората не обръщат много внимание. Когато има голяма война и хората са много учудени. Now we said, I mean, there's also fish being killed. It's not that fish are, it doesn't matter because they are very ignorant in Tamaguna. И също разбира се и много риби също се избиват. Не е така, че това, че се избиват рибите няма никакво значение, защото те са много невежи и са в Тамагуна. It's more fish than the animals on the land. Определено, ако имате представа, рибите са много повече, отколкото животните на земята. So, now you can
estimate how many fish are being killed every single day. Сега може да предположите, да чуем предположения колко риби се избиват всеки Божи ден. 2,100 million. That's 2.1 billion. Milliard. A day, every day, not in a year. I'm saying many more than the animals. 200,000? No, 2.1 billion. 2,100 million. They say it's a low estimate. Probably more. Тяхните предположения, че 2 милиарда риби всеки ден се избиват, но най-вероятно са и повече. You add, so many millions of animals and so many fish every single day, every year for so many years. It's staggering. It's unbelievable. Сега можем да калкулираме толкова много риби, толкова много животни всеки Божи ден. Това е невъобразимо. Yeah, they say if you make it in a year, it's about 2.7 trillion. Ако ги сметнем за година, за една година, това са 2,7 трилиона риби. За една година. This just gives, we're not aware. Nobody is really conscious of this. Всъщност никой не е в съзнание за това. But and Prabhupada, of course, not in this purpose, but in other purpose, and that's a long time ago, he said that when this is being done, then there will be so many reactions for human society. И Шрила Прабхупада не е в този коментар, но в други коментари той казваше, че когато тези неща се вършат, ще има толкова много реакции за човешкото общество. War is one, a pandemic is another. Война е една, пандемията е друга. And all these disasters, there are more and more coming. So we try to counteract with our science, but we are not thinking that actually these are all reactions to sinful activities. И различни природни бедствия. Ние се опитваме да противодействаме на тези неща с науката, обаче ние не се замисляме, че всичко това е реакция на греховни дейности. I mean, the material world, as Krishna points out in Bhagavad Gita, by nature is a place of suffering. Материалният свят, така му е природата, както е споменато от Кришна Бхагавад Гита, че е място на страдание. Even if you're completely pious, you don't kill anybody, you don't do anything really bad, still birth, death, old age and disease will be there. Дори да си много благочестив, да кажем, че не правиш лоши неща, раждане, смърт, болести и старост, те пак ще дойдат. So that's inevitable. Това е неизбежно. But on top of this, if you're becoming sinful, then suffering will increase. Но отгоре на това, ако действаш греховно, страданието ти ще се увеличи. So generally one should have this feeling if one sees others suffer, one does not want that to happen because one applies it. This is another injunction. Whatever you don't want that is being done to you, don't do that to others. Има такава поговорка. Нормално е човек, като види друг да страда. Има такава поговорка. Това, което не искаш на тебе да ти върши някой, не го върши на другите. But because of ignorance, people think there's a big difference between a human being and an animal or a fish or insect or any other living entity. Но заради невежеството хората си мислят, че има голяма разлика между човека, между рибата и между животното и между другите живи същества. Generally they are seeing like things, not as actually living beings. Те не гледат на тях като към живи същества, а като някакви неодушевени предмети. Although when it comes to dogs, we become very much inclined. Unbelievable. I mean, it's unbelievable. И въпреки това обаче, когато започне да става дума за куче, те веднага са много така склонни към това и го оценят много. There's even laws in society. If somebody beats a dog and somebody else
denounces him to the police, he'll go to court, he'll be at least fined, maybe he goes to jail, who knows? Yeah. И даже има такива закони на някои места, че ако някой бие едно куче и друг човек, ако го види и ако се оплаче от него, той може да отиде на съд, може даже и в затвора да отиде. You just kill a dog just because, yes, I like to kill a dog. You become a criminal. Ако убиеш кучето, просто защото ми харесва да го убия, ставаш престъпник. If you kill a cow, you get paid. А пък ако убиваш кравите, ти плащат. Right? Yes. So this is a demoniac society, and don't be surprised if collectively we have to suffer. Това е демоничното общество и не се очудвайте, ако колективно трябва да сме ако страдаме. So therefore Krishna Bhagavad Gita, he points out that the dharma of the Vaishya is, first thing is go raksha, to protect the cows. Затова Кришна казва в Бхагавад Гита, че първата работа на Вайшия е да го ракша, да протектира кравите. But, today's society is just the other way around. You kill the cow, you protect the dog. Но днешното общество, то е точно на обратното. Убиват кравите, а закрилят кучето. So we have to be conscious of this and at least try to convince people that this is complete ignorance. Ние трябва да сме в съзнание за това и да се опитваме да убедим хората, че това е пълно невежество. Otherwise, as the Prabhupada points out here at the end, one falls into the category of nashta pragya. Иначе, and thus goes to hell. Иначе, ако човек не направи това, той ще отиде в категорията на нашата прага и накрая неизбежно той ще трябва да отиде в ада. So here he doesn't explain what that means. Nashta means to destroy and pragya means intelligence. That's somebody whose intelligence is destroyed. He doesn't have intelligence. Тук не се описва, но нашата означава да унищожиш, а прагя е интелигентност. Това означава, че това ще е личност, която е унищожена или няма интелигентност. Prahlad Maharaj says, Kaumaram achare pragya, dharman bhagavatam iha. Somebody who's intelligent, they will understand that from childhood on they should dedicate themselves to Bhagavad Dharma. Пралад Махарадж казва, че този, който има интелигентност, още от детството си трябва да се посвети на Бхагавад Дарма. Nashta many times comes, we know, means to destroy. А нашта, тази дума идва на много места, ние знаем, че означава да унищожи. So one has to become pragya, not nashta pragya. Човек трябва да стане прагя, а не нашата прагя. And nashta pragya to go to hell, yes, then you have to be born again in a terrible condition, have to suffer, so this is all very deplorable situation of human society. А нашата прагя означава с така унищожена интелигентност ти да отидеш в ада и след това да се родиш отново. Това е положението на днешното общество. Unfortunately, in most cases, as also is pointed out here, somebody who is habituated to participate in this animal killing, they have no capacity to understand philosophy. Основният проблем е, че личности, които, както се споменава, личности, които са заети в убиването на животни, нямат интелектуален капацитет да разберат каквато и да е философия. That's pointed out in the beginning of the 10th canto that those who are pashugna, who are killers of animals, they will feel no attraction for Krishna consciousness. Това се споменава в началото на 10-та песен, че тези, които са пашогня, тези, които убиват животните, нямат състрадание към животните, те нямат шанс да развиват Кришна съзнание. As it says here, no reason, no philosophy will appeal to them. They don't know what you're talking about. There's no capacity to understand.
както се казва тук, че никаква философия, също никакви доводи, разумни доводи, те нямат капацитет да разберат тези неща. So, what to do? Какво да направим? Normally, prasadam is the only way for such people. Обяснява се, че в повечето случаи прасадама е единственият начин за тези хора. Philosophy. Такъв не е опита. Говориш им философия. And if they're lucky, if you cook something in ghee, then they will maybe change the taste from animal foods to sattvic. И ако са щастливци, да кажем, че готвиш нещата с ги, и те могат да си променят вкуса, да ядат по-сатвични неща. Prabhupada mentioned that, that if you make pakoras in a certain way, they will have a similar taste to what they're accustomed to with some meat preparations, but it's better and it's non-violent, so that may change gradually. И Шрила Прабхупада споменава, че ако направиш пакора по определен начин, вкуса наподобява това, което те ядат като месо, но е по-ценно, по-здравословно и лишено също от насилие. You get something from the cow which is not bloody. Взимаш нещо от кравата, което не е кървящо. So then possibly there will be some change of heart И sooner or later. надяваме се тогава, че е възможно да има промяна на сърцето по-рано, в някои случаи по-рано, в други по-късно. Otherwise, stone-hearted, then one thinks animals are dead stone, and you just can kill them, there's no problem. Иначе с такова каменно сърце, мислиш си, животните, те нямат душа, няма проблем да ги избиваме. Alright, any questions or comments? Въпроси и коментари? Има ли някакви въпроси и коментари? Dangerous time. Опасно време. Аз искам да кажа първо. Нека само да кажа, че аз мисля, че това се дължи на това, че повечето деца, майките им го внушават на децата, че трябва да ядат месо. Това е най-полезното и чрез месо ще добият мускули и така. И за това децата стават като родителите. Една майка дава на детето това, което има. He wants to add that because from the childhood, when the people are young, they have been taught from their parents that to be strong and healthy and nourished, you have to eat meat, and therefore they continue like this. It's ignorance. That's definitely a fact. He's saying this was in our neighborhood. Of course, not in only your neighborhood, in all neighborhoods of the world. Това не е било само в твоята махала, това е в всички махали в целия свят. Yeah, that avidya, it's ignorance. All suffering comes from ignorance. Това е всъщност невежеството и всички страдания, те идват точно заради невежество. Now they're, because also of preaching by devotees, people become a little more conscious that this is actually a false, how you say, statement. Yeah. Certain doctors still say this, but it's just false. Заради проповядването на преударените и нещата започват малко да се променят. Много от хората вече разбират, че това са погрешни твърдения. Някои от докторите не го приемат, но въпреки това ние знаем, че това е погрешно. And then they recently, in the last so many years, they made different studies just to see if scientifically whether that's true or not. И през тези последните години направиха научни проучвания, истина ли е това или не. Even not so long ago, like you twins from one egg, which
which are Yes. like really completely like almost the same. And both are, they have some gym, right? Or they have a gym. И съвсем наскоро имаше случаи от еднояйчни близнаци, които и двамата тренират такъв в фитнес зали. So they, for I don't know how many months, one continued with meat and everything as usual, and the other one became a vegan. И единия си продължава с месото да си тренира, а пък другия става веган. And then they, of course, they had some, analysis. How is the blood test and this and that, and whether they're still, the other one is just completely weak or not, as they think. If you don't eat meat, then you don't have any more strength. И започнали след това да им изследват кръвна картина там и други неща и искали да видят, може би са единия ще е здрав и силен, а пък другия ще оклюма глава, защото вече не яде месо. So then surprised that yes, the vegan had less cholesterol, first thing, everybody liked that. Те били изненадени да забележат, че вегана нивото му на холестерол било по-ниско. And he was not less strong. That, it was proven. И това всички го харесали много, но той не бил по-малко слаб. Това било доказателство. And in nature you can see an elephant is a vegan, and a gorilla I think also, and they are very strong animals. So it has nothing to do. This is just a myth. И в природата също можем да видим слона и горилата са вегетарианци. А това са много силни животни. Така че това няма нищо общо с месото. What about the bulls? They only eat grass, right? Basically, yes. maybe some grain. They can, maybe. But even if they don't have, if they just have grass, you try to fight with a bull. Huh? They have to have a sword and help, otherwise the bull will finish you. Пък какво да кажем за биковете? Биковете, те едат само трева, може би някакво зърно от време на време, но ако искаш да пробвай да се сбиеш с бика. Той трябва да имаш саби, мечове и помощ от някой друг, иначе той ще те размаже просто. Even if they're small, can you control a small one? Can try. Can try, eh? Дори като са по-малки, можеш ли да го контролираш изцяло? They only drink milk practically. Те са на мляко, изцяло на мляко. They're stronger than maybe a small tiger even. I mean, a small tiger, you can probably manage, but a small bull, it's difficult. С малък тигър може и да се справиш по някакъв начин, но малък бик. Anyway, so this is a myth. This idea that doctors say, yes, you have to eat meat in order to be healthy. It's just actually the opposite. Всъщност това е мит. Хората ти казват, че да ядеш месо за да си здрав, то всъщност е точно обратното. But, there may be so many reasons. Either they're completely ignorant or they're paid by the meat industry, which also happens. They make a study, but they're paid, and they will claim this, and it's all so-called scientific. И различни причини може да има. Едната е заради невежество, не знаят. Напълно са невежи. Другата правят изследвания, виждат, че не е така, но от индустрията за месо им плащат много, така че те казват, направихме такова изследване, месото е много добре. Anyway, and of course we have devotees who have been not eating meat for half a century, and they're healthier than people. Anyway, it's just bogus idea. И имаме преmodaени, които не ядат месо повече от 50 години и са много по-здрави от другите месояците. It's already proven. So. Това е доказано. Okay, so anything else? Yes. It's here said that the devotee feels compassion to the people and he distribute Krishna consciousness. And I was thinking those days about the Ukrainian devotees, how they distributing prasadam.
in big quantities nowadays. And also we have, I think that there was one case when Prabhupada, one of his disciples was in some place when there was a war. And he couldn't found and Prabhupada this they told me, I have not read in Vilamrita, but they told me that Prabhupada told that he can come back, or was something like this. And how we can combine this compassion and to avoid not very favorable circumstances. Mamma mia. Oh, mama. There's nothing beyond mama. That's your dharma. Mama. It depends on your capacity. И въпросът ми е свързан с това, трябва човек да е състрадателен към живите същества, да им дава Кришна съзнание. Но виждаме понякога, както преамоданите в Украина раздават прасадам, но понякога можем да видим, че тези обстоятелства с войната не са най-благоприятни. И Шрила Прабхупада казал на един негов ученик, поне така съм чул, че когато имало война, той искал този ученик да не е там на бойното поле, да се върне. Как да ги съчетаваме това състраданието с избягването на неблагоприятни такива обстоятелства? Махарадж каза, ми зависи какъв ти е капацитета. If you are very expert, you may be able to survive in such an environment and still help and preach. Ако си много експертен, може дори да си способен да оцелееш в такива тежки обстоятелства и даже да можеш да помагаш на някой и да проповядваш. If not, then you're putting yourself in danger in such a way that then you get killed, and then what's the benefit? Nobody benefits, neither you nor anybody else. Но ако не си толкова опитен и се поставяш в такава ситуация, в която бъдеш убит, тогава нито ти печелиш, нито другите. I mean, it would fall in one sense in this idea of over-endeavoring, trying to do something which actually is beyond your capacity. Don't do that. It may be some good idea, some good intention, but you don't do this because, the result will not be positive. Това от една гледна точка влиза в категорията на човек да полага прекалено много усилия. Защо? Защото това не ти е в капацитета и няма да имаш добър резултат и никой няма да е облагодетелстван. Maybe extreme situations, then you better run. Yeah? I mean, if you try to fight with a whole gang of, 5 strong men who have some weapon, even without weapon, and you are one guy, you may say, well, come on, let's see, Krishna will protect me. And you get killed. What's the point? Ако има 5 здрави момчета с пръчки, и даже дори без пръчки, и ти обаче се изперчеш и скажеш, елате тук. Yeah. И най-вероятно, може би, ще отнесеш здрав бой и може и да умреш. No, if you're Prahlad Maharaj, you can do that. Ако си Пралад Махарадж, може да го направиш това. Right? There were the demons. I mean, we have, there was tridents, there were serpents, there were boiling oil, there were nothing could kill him because Prahlad is Prahlad. But if you're not Prahlad, if you're in any of these situations, you get killed. И те са опитали с трезъбци да го намушкват, всякакви други начини да го убият, и змии и така нататък, но нищо не станало. Но ако сме ние в всяка една от тези ситуации, които той е бил, ще бъдем убити. Like I said, you have a bull. Okay. По-добре е да бягаш. I'll fight the bull. Don't be stupid. Аз сега ще се бия с бика. Не бъди глупав. The bull will just go one time like this, and catches you right where your ugula vein is, and you're finished. It happens. You're not the first one that will happen. Бика ще така ще замахне с глава и ще ти удари сънната артерия и ти няма да си
И ти ще бъдеш убит и няма да си първия, на който това му се е случило. The fanatic who will walk on a busy highway saying, Krishna will protect me. No car will hit me. Hari bol, and then boom, the truck comes in. Oh, what happened? Krishna didn't protect me. Фанатичният глупак, който се разхожда по магистралата и с затворени очи и вдигнати ръце повтаря Хари Бол, Кришна ще ме защити, Кришна ще ме защити и най-накрая минава някакъв голям камион, смачква го и това е края. И ти си кажеш, ма той е Кришна, що не ме защити? And then somebody else will just see, there's no God, You were not protected. И веднага някой отстрани ще каже, ето виж, Бога не го защити, това е доказателство, че няма Бог. So is that, no, because first of all, don't make God your auto supplier. Like you behave in such a way that practically you force him to protect you because you're a fool. Първо, всичко на всичко, не дей да правиш от Бога някой, на който ти му заповядваш какво той да прави. Той там да те протектира и ти да му заповядваш. Не, ти ще бъдеш така заблуден. Ще се измамиш сам. He gives you intelligence not to do something, but then you ignore the instruction and don't be surprised if you get a negative result. И дава ти са добра инструкция как да избегнеш страданието. Ти обаче пренебрегваш тези инструкции и не се очудвай, ако си в ситуация, в която страдаш. So anyway, everybody has to know their own limits. Както и да е, всеки трябва да знае своя лимит. Yes. Otherwise you act in ways that is not very good. Иначе човек ще действа по начин, който не е много добре. All right, anything else? Нещо друго? Трябва да продължаваме с строителството. Okay, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Jai. Krishna, thank you. His Holiness Bhakti Gauravani Goswami Maharaja ki jai.